Здравейте! Продължавам с наблюденията и изводите за тези симпатични калемчета, нектаринки на джанка. Успях да изблъскам буцата с една пръчка, която беше използвана за сечиво. Сега ще заобиколя. Тук съм оставил от дървото да си израснат някои за по-добра вегетация. Отделно сега на подобрена копулация на някои от тях ще изрежа някой калем още на подобрена копулация, да бъде разклонено, че такова го искам. Най-вече за да се катерят дечицата ми. Тук интересното наблюдение, което искам да ви покажа, е, че отрезът е буквално перфектен, няма никакви пукнатини, няма никакви гнилостни процеси. Това тук сърцевината, където се вижда едно като лакирано с цвят, изключително добра кондиция. Тук са били забодени калемчетата под кора, които не са се хванали. Това се откършило, вижте каква смешка са калемчетата, сравнено с края на една вегетация. Основно наблюдение, което имам от тази година, е, че тази страна, която е юг и запад, по-не се хващат, защото на обяд и след обяд ги дъни слънцето преди да са се захванали калемчетата и са изсушени. Изводът е да бъде добавена защита от юг и от запад от слънце, някакво картонче. Изключително важен извод. Иначе, след още един сезон резидба и работа, това ще стане изключително силно дърво с хубав културен сорт. Ето тук още една слива на джанка. Пак същото наблюдение. Това са северните калеми, които буквално са полудяли. А пък южните калеми, независимо от размера, его едно приятелче, са мъртви. Не са се хванали, защото, отново казах, слънцето тук им е дошло в излишък и ги е изсушило преди още да се захванат. Това бяха нещата, които исках да ви покажа за успехите под кора. Желая на всички съзидателен успех. Това се разбира се края на март, април, май за под кора. Чао!